евреите били разпръснати из Персийското царство, владеел ги цар Ахашверош. Един ден царят се веселил на царско пещество заедно с князе от най-различни земи. Той повикал царицата си Вашти да дойде да се представи пред опиянените му приятели. Вашти била така горделива, че отказала да дойде. Ваше Величество, царица Вашти отказва да се яви. Отказва да изпълни моето желание? Как смее? Заповядвам царица Вашти да бъде изгонена от двореца и от царството ми. Да не смееш да се появяваш пред очите ми, защото сториш ли го, те очаква мъчителна смърт. Царят поиска да си намери нова жена и за това той организира конкурс за красота. Дойдоха красавици от цял свят. В Персийското царство живеела и красивата еврейка Естер. Нейните родители били починали рано и затова тя била отгледана от чичо си Мордехай. Той бил най-издигнат сред евреите и бил служител в двореца на цар Ахашверош. Мордехай помолил Естер да не разкрива произхода си, а Естер се явила на конкурса за красота. На конкурса девойките танцуваха пред Ахашверош. Той ги оглеждаше внимателно, чудеше се коя от тях да избере. Ахашверош избира Естер, слага й царския венец на главата. Как се казваш, прекрасна девойко? Естер, Ваше Величество. От днес нататък ще бъдеш моята царица. Ахашверош и Естер царуват щастливи и влюбени. Един ден Мордехай случайно дочува разговор между трима войници. Те кроят план за убийството на цар Ахашверош. Мордехай побягва и предава на властите каквото е чул. По този начин той осуетява заговора. Най-издигнат двора на цар Ахашверош бил неговият приятел Аман. Но Аман бил зъл, хитър и горделив. Той изискал всички в двореца да изпълняват прищевките му и да му се кланят ниско до земята. Изведнъж обаче Аман забелязва, че Мордехай не му се кланя. Разгневен, Аман отива пред цар Ахашверош. Царю, дочух, че народът на евреите не ви се подчинява. Трябва да го унищожим до край. Добре, напиши царски указ за изтреблението на евреите. Ха-ха, сега вече ще мога да си отмъстя. Но нека първо да хвърля жребий. Кога да бъдат избити евреите? Охо, на 13 Адар. Аман е така щастлив и доволен, че решава да се похвали пред приятеля си. Така новината достига и до Мордехай. Отчаян, Мордехай решава да каже на Естер: Моля те, иди при царя и го помоли да ни спаси. Естер и еврейският народ се молят 3 дни горещо на Бога. Не ядат и не пият вода. На 3-тия ден Естер поканила цар Ахашверош и Аман на угощение. Царят приел с голямо удоволствие и благодарност. Приемът е превъзходен, а Естер кани Ахашверош на нов прием на следващата вечер. През нощта цар Ахашверош се чувства неспокоен и не може да заспи. Моли да му почетат от царската книга. Мордехай разкрива заговор за убийството на царя и спасява живота му. Какво? Възнаграден ли е този човек? Аман, какво трябва да се направи за човек, когато царят иска да отличи с почести? Аман си помислил, че царят иска да възнагради него. И вторият прием, който царица Естер организира, е превъзходен. След огощението Естер поискала да говори с царя. Той подпечата с царския ви пръстен указ за изтреблението на всички евреи.
А аз самата съм еврейка. Аман! Напусни царството ми! Така евреите били спасени, а на 14-тия и 15-тия ден от месец Адар празнуваме Пурим и Шушан Пурим. Purim, Purim, הגדול ליהודים, מסכות ורשנים, זמירות וריקודים. המן הרישה רש רש רש, המן הרישה רש רש רש, המן הרישה רש רש רש, והרשנים. פורים, חג גדול ליהודים, מסכות רשנים, זמירות וריקודים. המן הרישה רש רש רש, המן הרישה רש רש רש, המן הרישה רש רש רש, והרשנים.